Ако харесвате парфюми, обичате, обожавате и живеете за парфюми, това е вашето видео. Преди да започна, искам да кажа, че това е цялата ми колекция в момента и до сега не съм си купувала маркови парфюми, купувах си такива обикновени по 5, 6, 10, 20 лева. И това е първата ми истинска маркова колекция парфюми, която притежавам, с изключение на тези двата. Те са ми останали отпреди. Много обичам парфюми и това се превръща в малка страст в момента. Не знам от кой да започна, може би да започна от тези, които са ми най-любими. Този е един от първите ми любимци. Той е останал съвсем малко и е много малка разфасовка, 50 мл е всъщност. 50 мл и ми е останало съвсем малко. Ще си купя и стотицата от него, защото ми е много любим. Той е силен. Боже, е страхотен. Мирише просто на чисто, луксозно и е много натрапчив. Много е як. Следващия ми любим аромат, който харесах след Calvin Klein, беше Eclat d'Alpege. Не знам дали го произнасям правилно. Той е без капачка, защото е тестер. Този парфюм е много нежен. Той може би мирише на романтика, на лятна нощ, може би романтична, кино под звездите. Това бих описала за този парфюм като аромат, лично мое мнение. Ето го, и доброто Juicy на Juicy Couture. Peace, Love and Juicy Couture се казва. 100 мл е. Външния вид не е нужно да го коментирам, че това е най-красивия парфюм, който съм виждала. Много ми харесва просто как изглежда. Аромата е по-особен, може би не е за всеки. Лек е, не натрапчив. Просто е леко като кисел. Пак ухае на чистота. Да използваме паузата, за да се абонирате за канала ми, също така да споделите това видео. Благодаря ви! Имаме прекъсване в видеото, както винаги, затова не снимам видеа, защото не мога да ги заснема от Парис и баща й. Дай ми я. Мастийки мръсна. Направя, покажи. Ето това е госпожа Парис, госпожица, дъщеря ми, която от нея не може да се заснеме видео, и от баща й също. Мале, че ти живи. Леле, че ме издрахте. От тях двамата не може да се снима видео. Смачка ми прическата. И така. Извинявайте за това прекъсване. Сега продължаваме. Да ме прекъснат, обяснявах за джусито. Просто си представям, може би, не есен, всъщност пролет. Представям си много цветя, може би шумна улица с много хора. Отиваш на шопинг, нещо такова си представям. Следващия ми също уникален аромат е Coach Dreams. Той е 90 мл, не се предлага явно в 100. Просто трябва да пръсна някъде, че да си припомня точно на какво ми напомня. О, да. Той ми напомня на, колкото и странно да звучи, на коледен шопинг в мол. Да, вашата Елиза много обича да пазарува. Пазаруването ми е голяма страст. Да, на коледен шопинг, шумотевицата по край Коледа и въобще цялото коледно настроение ми идва с този парфюм, колкото и странно да е. Това е първата ми асоциация от този аромат. Този се оказа, че ми е много любим. Да не кажа, че се оказа, че е най-любимият ми парфюм в момента. На Chloe Nomad, който обаче е 30 мл. Просто не ми достигна бюджета да си взема по-големия, а исках най-големия. Не знам как да опиша този аромат.
момент. На всички най-вкусни, най-сладки и най-невероятни напитки, които може да има. Това ми е първата асоциация. Не знам, много е страстен. Не знам как да го опиша този аромат. Монт Бланк. Не знам дали има друго име. Само Монт Бланк пише. Оде парфюм. 30 мл. Отново имаше намаление и имах бюджет. Но исках да си взема нещо хубаво. Тоест Нели ми го подари. Но аз си го избрах. Първата асоциация напомня за невероятен плаж, слънце, море и много летни усмивки. Това е другия на Джимми Чу, който Нели ми подари за 8 март. Той е силен аромат. Горе-долу ми трябва на мен по 4 часа. Как би го описала? Момент. Хабене на парфюм. Луксозни, лачени токчета вървят по Пето авеню. Това само мога да кажа за този парфюм. Или пък някаква вечер в дискоклуб. Дискоклуб, коя година сме? Дискотечен парфюм, бих казала. Много е готин. Следващия е Монталето Sensual Instinct 100 мл. Той трае сигурно поне 3 месеца. Когато се напръскам, нали, все пак пръскам и върху дрехите си. И когато ги изпера няколко пъти, те все още миришат на това нещо. Не знам друго какво да кажа. Ако искате най-трайния парфюм, Монталето е от моя опит най-траен. Монталето просто предизвиква чувство на... Чувстваш се превъзходно, когато се напръскаш с този аромат. Sensual Instinct. И какво мога да кажа за аромата? Първи асоциации. Аз имам много спомени с него. Че можеш да постигнеш всичко. Така се чувстваш, като се напръскаш с този парфюм. Много любимци, но останаха вече по-нелюбимите ми. Той е 90 мл отново, нищо, че изглежда толкова голям. Шишенцето не ми харесва особено, но е доста удобно така да го достигнеш, като е по-отзад. Първото нещо, разбира се, отново са спомените, които имам с него. Малко по-тежичък и се едно, може би за мен. Някаква разходка с приятелки някъде. Нещо такова. Или да пиеш кафе някъде. Това ми е първата асоциация. Този ми е много нов. На Шопарт Бигарадия Happy. Пак е 100 мл. Помирисваш го и първата асоциация наистина щастие. Просто чисто детско щастие. Много летен аромат. Единствено летен аромат, бих казала. Кой? ID. Giorgio Armani. My Way. Не е нужно да казвам, че е пак 100 мл предполагам. 90 всъщност, а пък е много тежък. Много масивна бутилка, много красива капачка. Как да кажа, асоциацията е отново море, лято и плодова салата. Мирише ми на мен на цветя и плодове сякаш. Този парфюм много е летен. Следващият е Куатрето на Бушерон. Той много интересно се отваря. Отнеми година да го имам, докато разбера, че така се затваря и отваря. Аз мислих, че просто му липсва капачката, но той се твиства, което много ме кефи. Сега ще пръсна и от него, защото не мога да се сетя точно каква ми е асоциацията. Но в началото, като го взех, бях луда по този парфюм. Всеки ден го използвах.
Още малко време му трябва. Ами асоциацията е пак, може би, разходка сред природата. Някаква разходка, общо взето. Повечето парфюми ги свързвам с разходки, защото много обичам да се разхождам. Да, свеж парфюм, свеж. Но вече не ми е от любимите, тъй като имам нови любимци. И не ме кефи вече толкова. Gucci Guilty. Той мирише просто на скъпа чанта. Така си го представям. Скъпа кожена чанта. Още си го харесвам като аромат. Малко е странен такъв. Сякаш не е много пластов, както другите. Ами просто веднага те удря и разбираш дали ти харесва или не. Тази опаковка много ми харесва. Това е старата му опаковка. Новата му е доста по-грозновата. Не знам защо, но тази е просто върховна. Една от най-добрите опаковки, които съм виждала. Вин Жан. Този парфюм ми е много любим. Още от тинейджърка съм го ползвала. Само, че си взимах, разбира се, за 20 лева някакво менте. Той има много интересна капачка, между другото, но нямам капачката, защото е тестер. Той е много нежен. Нещо много нежно и кокетно си представете, като помиришете този парфюм. Розово, кокетно, туту, рокличка. Станаха доста малко. Кой да е следващия? Този е следващия ми по любимост. Това е на Кашарел. Нямам на представа как се казва. Просто нищо никъде не пише. И на кутията пише единствено Кашарел. Взех си го от Лили на промоция случайно, докато чаках автобуса. Много силен, много тежък. Бих казала за възрастна дама по-скоро парфюм. Но аз съм една възрастна дама отвътре. Вие знаете, че се шегувам даже, че съм баба Коледа, защото съм си доста така скучна ли, не знам как да кажа. Просто съм като една баба. Обичам домашния уют, обичам спокойствието. Ами да, представям си много тежък фон, възрастна дама, която плете и зад нея е пълно с гоблени. Така. Това е първото, което си представям за този парфюм. Ще избера този. Issey Miyake Rose and Rose. Трябва да мирише на рози. На мен не ми мирише на рози. Малко вече ми е досаден. Не ли ми го взе от Румъния обаче. И затова си го ползвам. И си ми е в колекцията още. Не знам на какво мирише, на нещо подобно, пак нещо по-старо, нещо винтидж. Като винтидж аромат е. Следващия е Елизабет Арден, Пето Авеню. Той в началото много ми хареса. Прилича на Шанел номер 5. Пак е доста тежък парфюм. Представям си, какво си представям? Някаква руска императрица, примерно с този парфюм. Като го помириша, мирише пак на сапунче, на чисто, но същевременно с това е много тежък. Просто пръскаш и ти става лошо. Поне на мен ми става много лошо от този парфюм. Той е евтин, достъпен и май и траен, да ви кажа честно. Но много е силен, много лошо ми става. И остана на последно от по-ползваемите ми парфюми този. На Versace. Дилан Тюркуаз се казва. Той е много летен аромат. Мирише на цитруси. Поне аз така го представям си. Примерно как пиеш фреш от лимон и стоиш на някаква тераса на Амалфи, нещо такова. Си го представям, но просто не ми харесва. Много е твърде цитрусов или не знам, просто не ме кефи този парфюм и избягвам да го ползвам. Не е моят. Следващия, който не е моят, е този на Calvin Klein. Понеже харесах другия Eternity Moment, реших, че и този ще харесам.
понеже името му е горе-долу сходно, но този е коренно различен. Поръчал го за някакви смешни пари от някакъв сайт. Не ми харесва. В началото, като го помиришеш, и пак е окей, така мирише на скъпичко, на хубавичко, и следващите 5 минути ми става супер лошо от него. Не ме кефи, някакси дъждовна, но такова ми е тъжен аромат, не ми харесва. И останаха тези последните, които са от Lidl за 5 лева. Бройката си ги взех на промоция, съдълни. Хубаво миришат, обаче са точно 5 минути траят, колкото и струват. Този е Lovely, такъв кисел малко е. Този е на Флоеса, Зофай. Имитира Шанел номер 5. Не, глупости. Коко Мадмуазел на Шанел имитира. Същия е. Не ми харесват нито като аромат, нито като трайност, нито като шишенце, и така пръскам си ги повече като съм в къщи тези двата парфюма. През цялото време имах чувство, че съм пропуснала някакъв парфюм, и той е бил в чантата ми. Нарсисо Родригес, Pure Musk. Един от любимите ми парфюми. Асоциирам го с дъждовно време и пухкави бели завивки. Това беше вмъкването, което исках да направя. Той също е от много любимите ми аромати. Да. Моля, останете до края на видеото, защото има и още. Отзад подреждам по-високите. Сега ще ги върнем всичките обратно, откъдето ги взехме, но ще ги подредим наново. Заедно. Предполагам, че ще ви е готино да го видите как ги подреждам. Не, че е нещо особено, но просто много обичам да си ги подреждам по височина, за да се виждат всичките горе-долу по-малко. Сега изглеждат по-различно от тебе. Това също ми харесва, че всеки път ги редя различно. Те изглеждат много малко така. И един спрей за тяло имам, него ще го сложа тук така. Тези са, които трябва да си ходят, затова така са наредени. Подредихме ги обратно, разбрахме кои са любимците ми. Тези тримата са ми любимци. Този, този, този и този и този. Това са най-любимите ми парфюми. Това беше, хора. Надявам се да ви е било интересно и се надявам да се абонирате за канала ми, да споделите видеото с приятели и също така да гледате и другите ми видеа. Обичам ви, чао и до нови срещи!